Спри! Това е единственият клип, който ви трябва, за да научите правилата на 10-та топка. Редят се последния начин, като единицата е отпред, а десетката е по средата. Разбива се само от зеленото поле. Топките се вкарват от единицата към десетката. И играта е с обявяване. Ако вкарате някоя топка без да искате, губите ред. Фаловете важат както за всяка друга игра, т.е. ако вкарате в джоба е фал, ако изкарате топка от масата също е фал. Имате право на комбинации, стига да я обявите. Ако обаче направите комбинация с десетката, не печелите играта, тя се изважда на точката и продължавате да играете по топката, която е наред. Ако вкарате и десетката, и бялата, не губите играта, ами десетката се изважда на точката и опонентът ви играе от фал. Както виждате, правилата са изключително лесни. Десетата топка е много интересна и е предпочитана игра пред деветката пред много състезатели. За всякакви билярни въпроси пишете в коментарите и последвайте канала за още яки видеа. Чао!